Боре, на здраве! Ай! Много е далеч. Ти тази червена точка, знаеш ли за какво е? Балео майката, като изтъркаш, може да спечелиш. То ми съм брал, че ти с логика. Питай мангала, знаеш, то ми каза. Къде е връх, Ботев? Его, зато тона е прачинка. Ти качвал ли се на академлията, бе? Академлията? Атреглав, български. Качвал съм се.